Днес технологиите и бизнеса се развиват непрекъснато и ние сме изправени пред най-различни предизвикателства. Но как да бъдем успешни и да достигнем до експертно решение, без да губим дни в безплодно търсене? За това вече има Менторско, онлайн платформата, която успешно свързва хора и организации с най-добрите IT и бизнес експерти. Тук ще откриеш точните специалисти, които да ти помогнат с решаването на всеки бизнес или технологичен казус. А как става? Лесно и бързо. Влизаш на mentorsko.com, въвеждаш в търсачката нужната експертиза и избираш най-подходящия ментор. Описваш казуса, избираш час за консултация и готово! Срещата с избрания ментор е изцяло онлайн, така че е без значение дали си вкъщи, в офиса или на Бали. Просто влизаш в Менторско и избираш бутона, който те отвежда директно към срещата. Специалистите в Менторско идват от най-добрите университети и глобални компании и броят им не спира да расте. Намери ги при нас още днес. mentorsko.com. Открий силата на менторството.